Здравейте, всички, съм Сорана Попова. Както виждате, днес играем Агрел. Така. Почвам да играя. Благодаря за това абоната и един лайк. Ако ви харесвам, продължавате да ме гледате. Ако имам 5 лайка, правя видеотата по 25 минути. Така. Добре, нямам много време, трябва нещо ще направим една поредица, един клип с мой приятел на хорор игра. Хорор, не страшна игра, който не знае. Днес се леят големи страшни сълзи. Добре, така. Пишете долу в коментарите каква игра искате да играем. Веднага. Ако може. Така. Може този клип да не ви хареса, защото те я помияра и се ме ядат. Така че. Така. Гледайте. Виждате какво става. Така. Може да има леки звукове, но това да не ви прави голям проблем. Аз се знаех, че ще го направи така, че. Така. Ама прекалява ти. Така. Трудно да ви харесал този клип. Абонирайте се на мен и си правя видеотата по 25 минути. И които игри искате. А тук малко ще закриеме. Да додат и да изяда да ги взема. Чакаме. Но не сня да додат. Който игра искате за телефон, моля ви пишете. Мога да играя GTA на DS на телефон. Ако искате, пишете в коментарите да, не, играй. Пишете. Ако искате да играя GTA на DS. Така. И казвам още нещо, когато почнем учебния ден, ще снимам на PlayStation 4 Pro, на GTA 5, Far Cry 4, Assassin's Creed и Watch Dogs 2. Дано да ви хареса поредиците ми. Но когато почнем учебната година, тогава. Я няма право да пускам. Добре. Може веднъж казвам благодаря ви за това абоната и единия лайк. Много ви благодаря. Задължение съм ви. Мога да се чуват, пак ви казвам, мога да се чуват шуме, но това да ми прави проблем.
да се разделя, но нази дойде. Така. Ох, боже. Така. Не бе, добре, това не ми се е случвало никога през живота ми, целият ми живот, който съм търпял. Ето, направо позволяват целите се изяждат, добре. Той е като е дълъг само към 15 минути, така че... Така. Ама следи някой да е сега. Защо ме? Така. Не. Дог. Добре. Така. Ако имате някакви съвети за Гаруа, които не знам, напишете ги долу в коментарите. Как да ги мамя, как... Нали ме разберете всичко. Така. Ако получи още един абонат, правя клиповете по 30 минути. Половин час явно. Добре. Така. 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 Епизод може да им ви хареса, защото доста ме да... Добре, това вече беше ядосване голямото. Така. Ако не ми харесате клипа, дизлайк, ако ви хареса, лайк. Това е то. Ако искате каквато игра да играя, пишете долу в коментарите. Ако не ме интересува, не дайте пишете. Много мразя рекламите. Така. Уф. Добре, стига.
Така. Той клип да ви е харесал, защото продължим да направя повече, ако имам лайка и абоната, ще ги правя по 30 минути. Още сега абонат 30 минути прави клиповете. Опа, тук аз нищо не съм направил, нищо падна, но това и така не ме интересува. Така. Ето. Мога да се чуват малко шумове. Знам, че този клип няма да ви хареса изобщо, но какво да се прави? Това ще бъде всичко от този епизод. Дано да ви е харесало. Ако е харесало, натиснете лайк и се абонирайте за моя канал да ме следите всеки ден. Не забравяйте, че можете да се абонирате за моя приятел, който ще играе хора лига. Ето него. И бай-бай от мен.